Здравейте! Вие сте с Тайната на щастието. Ще започна направо с въпрос. Кога за последно изкачихте едва 10 стълби и бяхте задъхани? Защо е така, знаем добре, но лошата новина е, че това действа на психиката ни и ни кара да се чувстваме зле. Ако искаш да бъдеш здрав, мисли на първо място положително. Ако искаш да бъдеш богат, мисли за знанието и търпението. Ако искаш да си силен и да изглеждаш добре, мисли за ума и тялото и се грижи еднакво и за двете. В следващите минути ще говорим за това как движението развива не просто физиката, но и ума ни. А това е една от основните причини да сме щастливи, дори и без причина. Човекът е създаден да се движи. Биомеханиката ни предполага да упражняваме физическа активност постоянно. А и всички знаем, че движението е здраве. Какво е самия живот, ако не е едно непрестанно движение? От най-микроскопичните частици, които изграждат материята, до най-гигантските планети и слънца, всичко тече. Всичко се променя и нищо никога не е в покой. Човекът на свой ред пък е съзнателното измерение на този настихващ съзидателен танц на енергията. Затова и от най-древни времена ние не спираме да се развиваме. Продължаваме винаги да се движим напред и да почитаме хармонията на Вселенския поток, чието изражение сме и самите ние. Спортът от най-древни времена има ритуална роля да почита боговете. Олимпийските игри в древна Гърция са се правили в чест на самия Зевс. Танцът пък е една друга мистична и обредна форма за въздействие върху тялото и ума, не само на физическо, но и на психическо и духовно ниво. Дервишите, например, чрез движение постигат алтернативно състояние на съзнанието, с което са смятали, че са по-близо до Бог. Така че не спирайте да се движите активно в непрестанният поток на енергията на Вселената, ако искате винаги да бъдете емоционално и положително заредени. Всеки път, когато слушам българския химн в чест на наш спортист, спечелил медал някъде по света, очите ми се насълзяват. Следващият ни гост е не просто гордост за България. Тя е истинско вдъхновение и доказателство за това, че дори без крайници можеш да бъдеш сред най-добрите в света. Нека да я видим. Олимпиец номер 1 на България Стела Енева. Кога откри, че истински искаш да се занимаваш със спорт? Професионално. Професионално 2000-та година, когато Иванка Колева се прибра от Австралия, от Сидни и стана олимпийска шампионка за хората с увреждания. Дори вчера се прибрах от Варна и така изхвърлях стари работи и забелязах, че имам статията от едно списание и видях нея и това списание, тази статия все още я пазя и ще продължавам да я пазя. Но там беше мотивацията, защото аз не знаех, че има високо спортно майсторство за хора с увреждане. Знаех, че има за спорт, но не до такова ниво. А пък аз съм такъв тип човек, че когато искаш с нещо да се занимаваш, искаш до последно да го усъвършенстваш, да видиш, да положиш повече усилия, качества, дали можеш, дали не можеш да се развиваш, когато видиш, че не стават нещата, но трябва да дадеш от себе си, да знаеш, че всичко си дал, а когато не стават, и тогава да кажеш да, не стават, явно е за някой друг човек. Имаш много силна воля. Тази воля възпитава ли се или човек се ражда с нея? Специално при теб как е? Аз мисля, че тя се ражда до някаква степен, но човек търси себе си, в такъв смисъл, че той ако я има и ако не я намери някакси и да усъвършенства, да продължи още да търси и да види, защото някой път човек не може да разбере, че има по-големи качества за развиване и така се оставя някакси в пространството. Аз знам, че като бебетата, когато се раждат, всеки ден се раждат по хиляди мозъчни нови клетки и всяка клетка трябва по някакъв начин да се запълни и може би аз по някакъв такъв начин съм гледала да се запълня моите мозъчни клетки, защото с течение на възрастта почват да умират клетките, когато не ги запълваш с някакви знания. Така че се чувствам удовлетворена, че по някакъв начин съм успяла да
развия своята воля, дух, ентусиазъм и амбиция. Човек, независимо дали е пълноценно здрав, дали е човек с увреждане, той винаги има бариери, видими и невидими. Така че всеки намира по някакъв начин как да успее да преодолява тези неща и да се бори и някакси да не годува, да не хленчи, да не търси постоянно причина в някой друг, било институция, било на роднини, а просто някакси трябва да даде малко повече сили, кураж, вяра в себе си. Вярно е, че примерно един нормален човек може да свърши някаква работа определена за половин час, а пък на мен примерно ще ми коства час и половина, но нали ще я свърша общо взето, така че ние сме също пълноценни. С какво ще да се занимаваш, ако не беше професионален спортист? Счетоводител съм по професия и щях да се продължа с професията. Като счетоводител, може би във времето щях да си отворя счетоводна кантора. Имах мечти тогава да стана аудитор, да изкарам курсове, така че имах и в другата си професия някакви мечти, цели, за да мога да ги осъществя и да тръгнат напред нещата. Движението обаче зарежда много човек и явно ти дава доста повече така в живота, щом си избрала този път. Спорта за мен води до една голяма дисциплина. Просто точен си, подрежда си дори багажа, както трябва да бъде. Точно като някакъв войник си, гледаш да изпълняваш това, каквото ти е дадено, заръчено от треньора. И някакси под час се движиш и изпълняваш всички тези неща, които са по план. Освен за олимпийско злато и за семейство, мечтаеш ли за още нещо? Да, имам. На 7 април 2010 година отворихме първата фитнес зала за хора с увреждания във Варна. Поздравления, между другото, за това. Да, благодаря. И естествено с помощта на Министерството на спорта те бяха капака и община Варна подпомогнаха за откриването. Искам да имам един последовател след мене. Предоставил съм условия, много хубави, всичко има, но просто не мога да намеря все още този последовател, който ще бъде след мене. Всичко възможно ще дам, своите умения, своите качества, подкрепа, дори и финансово, ако има нужда, само и само, нали, да може да достигне до Олимпиада, европейско, световно първенство. Добре, можем ли да кажем, че движението е една от тайната на щастието? Да, в Китай, когато бях в Пекин на Олимпиадата, китайците казват, че на ден по 10 км човек трябва да извървява, за да се удължава живота или стъпала да изкачва. Така че човек трябва да се движи, така живее, така се чувства по-свеж. Иначе, ако седиш по цял ден в къщи, ти се отчаяваш, времето лети бавно, някакси по-тягостно ти става, пък така се чувстваш жив. След като човек с увреждания, като прекрасната Стела, може да бъде професионален спортист, тогава не е ли грехота всички ние, които имаме всичко, да водим застоял начин на живот? Замислете се. Продължаваме напред с уникалната система, създадена от учителя Петър Дънов, при която чрез специални физически упражнения усъвършенстваме психическата си сила и създаваме пълноценна връзка между тялото и ума. Паневритмията, създадена от българския духовен учител Петър Дънов преди повече от 70 години, успява да грабне не един или двама. Хора от целия свят знаят наизуст движенията и българските песни, които ги съпровождат. Галина Герасимова е един от членовете на Бялото братство. Тя ще ни въведе в магията на паневритмията. Зареждани преди всичко с радост, с много радост. Иначе скрито и в самото име на паневритмията, много от смисъла на това, за което ще говориме. Пан е частицата за всеобщо и за всеобхватност. Еф е частица, която е свързана с божественото или с това, което ние наричаме материалистите, нещо другото, разумното, и ритъма вече е ритъм движението, за което ще си говорим.
Така че преведено на български тази гръцка дума звучи като всеобщ космичен ритъм. И ако тръгнем от тази дефиниция на всеобщ космичен ритъм, можем да кажем за паневритмията преди всичко, че тя ни връща към този изначален, първичен, истински ритъм, благодарение на който съществуваме. Паневритмията е едно от нещата, които ни връща към истинското съдържание, ако трябва да бъдем така по-кратки, а истинското съдържание носи радост. Защото когато изгрее слънцето, когато излезеш някъде на планина, когато видиш нещо красиво, веднага ти става хубаво, веднага те зарежда. А ние сме, едно от основните неща, за които учителя говори, това е, че сме един организъм. Ние сме един цял организъм. Да, всичко е едно цяло. Да. Космоса, всичко ние. Космос, ние, природа, всичко, но просто нашия логичен ум ни е изнесъл от тази цялостност, а движенията на паневритмията ни връщат към нея. Те ни балансират най-напред вътрешните енергии, след което балансират нашите вътрешни енергии с тези на природата. След това ни балансират с човека, с който играеме, защото тя се изпълнява в кръг, в чието център има музиканти. По 2 души се играе от по 2 души, първия цикъл, след което има слънчеви лъчи и след това пентаграм. Значи ти най-напред трябва в първата част на паневритмията работиш с себе си, ако трябва да го кажем с една дума, след това започваш една обхода с човека до тебе, след това осъзнаваш целостта на кръга и връзката с музикантите, т.е. то не е след това, то е по време на. Да. След което в слънчеви лъчи вече се играят 12 лъча с по 6 двойки и накрая пентаграма са 10 души, т.е. ти непрекъснато си в състояние да изпълняваш движението, да съобразяваш всяко нещо с други, да съобразяваш с музиката и това носи една огромна радост, защото тези движения са такива архетипни движения, те са заложени в човека, те са свързани с природни енергии, с космически енергии. Това, което говори учителя за човешкото тяло то е една древна наука. Тази част, която е главата до раменния пояс, е свързана с божествения свят или със света на мислите. Тази част, която е от раменете до слънчевия сплит, е свързана с духовния свят или със света на чувствата. А тази, която е от слънчевия сплит надолу, е свързана с света на постъпките. Това е на физическия свят. Дясната половина на човека е свързана с мисълта, с електричната енергия, да я наречем. Лявата е свързана с магнетизма, с света на чувствата. И всичко, което е в паневритмията, е баланс между тези 3 свята, на мислите, на чувствата и на постъпките. Всяко едно движение е точно определено, има точно определен смисъл. Когато поставиме ръката си тук на раменния пояс, това е все едно, че посаждаме нещо в този свят. Това е една красива мисъл, която посаждаме от божествения свят в света, който е вече в света на чувствата. И тази мисъл, когато извършим едно такова красиво движение в света на мислите и обърнем ръцете си надолу, това значи, че тази красива мисъл ще успеем да я приложим надолу. Примерно, всяко едно движение в паневритмията би могло да бъде обяснено и по този начин. Няма човек, не познавам човек, който след паневритмия да не е щастлив, радостен и готов да прегърне и целуне всеки. Влиянието на паневритмията при децата също е невероятно. В детската школа към Бялото братство децата всеки ден правят част от упражненията. Като свърши паневритмията, те толкова много се радват, те не знаят какво да правят с енергията си, че скачат върху този, който е техният учител, Слав Солов се казва, който свири на китара и пее. Те всички казват, наричат това къщичка, тя е една такава обливане, едно последно, те го наричат къщичка и се хвърлят върху него от радост, те не могат. Не знаят какво си правят с енергията, да. Паневритмия се играе от 22 март до 22 септември. В половината време от годината се играе паневритмия. През останалото време от 22 септември до 22 март обикновено се провеждат много курсове и семинари по паневритмия, защото паневритмията е една безкрайно интересна система. Тя е и философска система, и система от музика, и текст, и движения. И всъщност много хора вече започват да изследват много по-сериозно и разбират колкото повече човек се занимава с нея, че толкова повече безкрайно е знанието, което тя дава. Паневритмията е строго определена система от движение, която няма вариации.
Играе се предимно сутрин при изгрев слънце, когато енергията на Земята е най-силна. И все пак, ако ви се струва твърде сложно да се захванете с тази духовна практика, учителя Петър Дънов е дал и други упражнения за повдигане на тонуса и духа. Изпълнете ги, ще ви костват само 5 минути на ден. След това обаче със сигурност ще се почувствате извисени. Има много начини да осигурим достатъчно движение на тялото си и всичко е въпрос на личен избор. Някои избират, например, танците – хип-хоп, джаз, ориенталски и още други. Вижте сега нещо любопитно и интересно обаче за индийските и за бразилските танци. В едно от обращенията си към студентите, Кърт Вонегът казва, че човешкото тяло е най-великият инструмент и ги насърчава да го използват по най-добрия начин. А какъв по-добър начин за раздвижване от това да се впуснем във вихъра на танца? Капка Кумар и Елена Бали от години наред се зареждат с адреналина от танца. Капка с индийски танци, а Елена с бразилски ритми. В Древна Индия танцът е бил важна част от обществото и социалното построение, а до ден днешен е неизменна част от индийската култура и духовност. Танца просто е много висша сила в Индия. Това е духът на Индия. Какво място заема специално танца и движението в Индия? Огромно. В Индия основата за щастие и въобще за зареждане на човека, това е танца, това е музиката, това е ритъма. Така че неизбежно. Основата за щастието, както казах, това е танц. Индийският танц, който пък е възхвала на висшата сила, на Бог, който ние наричаме с различни имена, а Бог е любов. Така че възхвалата на любовта, любовта пък е двигателя на живота, няма как да не те зареди. बिंदिया चमके चूड़ी खन के लौंग मारे लश्कार हम हो गए तुम्हारे. Индийският танц е възхвала на Бог, е предаване на митове и разкази, легенди чрез танца. Затова и индийският танц различава от всички други. Той е разказ, жестомимичен разказ. В него разказ влизат вълшебните мудри, позите, пръстите на ръцете, които помагат за раздвижване на енергията на човек. С тях можем да разказваме, можем да говориме. И освен това ритъма, който водещи са гунгарото или звънченцата, които взимат участие задължително. Босото няма как да влезете в храм обути, затова и самия индийски танц е с боси крака, с звънчета и в началото той се е танцувал само в храмовете от девици. В Индия са страшно популярни йога практиките. Индийският танц е много свързан с йога. Това, което правят в Индия, хора, които дори не са ходили никога на танци, всеки човек танцува, знаете ли? Чрез изражението на лицето си, чрез мимиките, дори в кухнята, жената докато готви или в офиса докато пишеш, всеки движи ръце, нали, погледа следи ръката. Всеки танцува своя танц в живота. Но най-специфичното е, че те винаги отдават намаскар или поздрава намасте, което означава божественото в мен се прекланя пред божественото в теб. В Индия на основата на уважението абсолютно всяко движение и абсолютно всичко се гради.
обаче е бразилският танц и как ни действа бразилският темперамент, ще ни разкаже Елена Бали. Търся връзката, кое е общото между всички танци. Кое е общото? И всъщност общото е наистина завихряне на една енергия. Когато човек започне да движи тялото си, да изразява нещо, защото никога не правим само безсмислени някакви движения. Да. Дори ходенето човек също се изразява чрез всяко едно свое движение, т.е. това е една енергия, едно изразяване и човек започва малко да се качва на друго ниво. Не случайно карнавалите в Рио. Това е една презентация на красотата на човешкото тяло, на природата, на костюмите, защото един карнавал той представя разнообразието и безумната красота на природата, на Твореца, отново на Бог, естествено на различните божества дори. Защото това е една култура, която вплита Африка, Америка, Европа по всякакъв начин. И това е едно тържество, една презентация на красотата и естествено благодарност към това, че сме живи, че сме тук и че можем да се радваме на всичко това. Просто самите движения са малко ето вижте ме колко съм красива. Там не разказваме историята на каквото и да е, а тук просто казваме това съм аз, толкова съм красива, толкова съм щастлива или щастлив, че живея тук, елате и вие заедно с мен. Представете ли си живота ви без движение? Не. Аз съм чао. Просто съм спрели танца, спирам да дишам. Няма как. За мен аз от 5 години се занимавам с танци професионално, но то си беше импулс в мен, който аз просто изразих и не съм спирала. Живота без движение и танц не може да си представи вече и част от екипа ни. В края на работния ни процес всички се почувствахме много заредени от танците на Капка, Елена и останалите момичета. Решихме и ние да понаучим някои индийски стъпки. Забавно е, пробвайте! Танцувайте, дори и вашата стая да е единственото място, където може да го направите. या चमके चूड़ी खन के लौंग मारे लश्कारे हम हो गए तुम्हारे. Сигурна съм, че и вие искате да сте по-здрави, по-щастливи и по-красиви. Виждате, че начин има. Започнете още от днес, от този момент. Не отлагайте за утре. Правилният момент е сега. И една мъдрост казва: няма значение, че тичаш бързо, щом не тичаш в правилната посока, а аз ще добавя, че пътуването от 1000 километри започва с една стъпка. Направете я и не забравяйте, това е най-лесният начин да върнете усмивката си. Ще се видим отново в Тайната на щастието следващия петък по същото време. Пишете ни във Facebook вашите идеи и теми и сега останете с TV7 и Баркод.